И здравейте хора, аз съм Марто, в момента трейдваме с този Марто. Така, нали, един фул меч, една лек и един фул енч, забравя да напиша, енч и един фул енч сет за 70к без реп над chestplate. Ето ги айтемите. Така. И давам. Давам. Така, фул меча. Давай 70к. Лега. Лега. Снимам. Пич. Айде. Да, хора, той ми върна сета, но не ми върна легендарката. Всички видеше. Снимам. Ай. И да, хора, сега кажем какво.